Днес времето е малко по-мрачно и по-облачно. Очаквах да дъжка в 1 часа, обаче дъжда май чака. Обаче дъжда може да чака, аз не мога да чакам. Затова, ето вижте. Нека да ви покажа сега как почна моят арт процес. Първото нещо, което е важно от процеса на рисуване, това е подготовката на основата. Основата може да бъде или платно, или дърво. Или фаза. Ама платното се оказва като най-добро решение за живописуване, като се рисува с боя. Ето вижте го, това едно време художниците са много време са отделили много труд, за да могат да се направят, да се подготвят своите основи. Много е трудно да се опънеш сам, наистина, не че е трудно, ми иска повече време да си опънеш платното, да си опънеш платното и да си го купуваш линен плат или памучен. Взимаш го и го, това нещо, което да направиш, да го един вариант е първо да го гондираш и после да го опънеш. Друг начин е да го изпънеш и да го гондираш. И това обаче иска да си изковеш под рамка от летви, също иска и гунда. Гунда си два вида, един е гунд, който знае, това е така нареченият класически гунд, който се прави от следното. Тоткал. Тоткал е едно лепило, което много мириша. И това лепило се разпява на водна баня. Но разбира се, понякога е много трудно си да се представиш, че тоткала, да успяваш тоткала на водна баня. И затова има по-мъзлив гунд. Прави си от Севеста и Веневайс. Това е едното. Обаче, тъй като сега художникът наистина няма толкова време да изработи това нещо и не че имаме просто вече е по-необходимо, светът ни е по-забързан и по-динамичен, затова се иска художниците също, като всяка професия, те искат малко да стават по-динамични. И затова се иска, затова да бъде снимеш готова рамка. Ето аз взех. Тук малко има едно вдъбнато, но то ще се оправи. Специално това платно се окупих, започнах отскоро да купувам платна от онлайн, от